Здравейте, приятели! Днес ще правим пилешка супа за душата и супата я готви моя любим съпруг, защото той прави най-вкусната чорба. Още майка ми, Бог да я прости, му призна това. Бързо ще ви разкажа няколко истории, свързани с супата. Прадядо ми Никола Мангола е имал ресторант на гарата в село Липница. Знаете, че от супата винаги остава и на другия ден трябва да се пробута. Той имал парола към жена си, когато викнал една супа за господина, давали му от новата, че бил богат и изнежен, а когато влизал в гостилницата по-здрав селянин, той викал жена: дай една чорба за баджанака, и тя сипвала от вчерашната. Друг готвач от същото село, като му кажели: майсторе, браво, чудесна, той казвал: гладен си. На другия ден, като кажете: бе, нещо не си я догодил днеска, бе, не си гладен. На събора в същото село дошли много гости на една баба и тя сипала вода в супата, за да ви стигне за всичките, но един от гостите й рекал: бе, много е редка супата. А бабата рекла: не е рядка супата, ами вие сте гъсто насядали. Всичко сте нарязали, слагате го в тенджерата, запръжвате, на дъното имате олио и зехтин, доливате вода да се свари, слагате фидето последните 10 минути, подправките накрая киселото млеко за застройка и ето ви супата. Магданоз поръсвате и сипвате ракията. Бабо, как се нарича петел, който кълве хора? Пилешка супа. Забъркан бетон, гола жена и врела чорба не се оставят за после. Ако ви харесва, пишете коментари, кликайте на палеца, абонирайте се. Обичам ви!